И здравейте, аз съм Резус БГ, а това е Пацо. Да. Това е Пацо, който все още няма регистрация в YouTube, но това не е проблем, защото аз ще му помогна. И как слушате? Тук отдолу копиш. Ще го прочете сами. Life for Speed. Life for Speed. Life for Speed. Life for Speed. Ще направим двете кратки епизодчета. Няма смисъл. Ко каза? Надлетавай му. Ко каза? Ко каза? Абе, гледай ми колата. Ами, А, така. Обаче... Аз ти гледам колата. Гледай назад. Аре, искам някой... Чакай аз да напиша. Я от F4 начни. Абе, я бе! Само да ви кажа, никога като играете тази игра, не натискайте Alt и F4 едновременно, защото ще ви изхвърля от играта. Първо натиснете Shift и F4, просто ще ви направи играта на малък прозорец. Не пробвайте също. Не, влезни да караш. Не. Това е мод. Еми сега. Как значи, че имаш да кар парк се изключи? Не знам. Като съм снимал. Ако ми кажеш как да ги блъскам. Засилваш се към тях и не се спеш. Ага. Спейс. Някой стеше вярно. Ами аз няма да ти кажа ти. Бързакам се. Значи, цъкаш там да пишеш и даваш стрелкичката нагоре. Абе. Или я цъкни F2. Цъкни F2. Виж какво пише в чата. Тирири, айде да успамим целия чат. Много им действа. О, мали, тук не може да се банва, знаеш? Тъй ли? Каквото и да правиш. О, мали, гледа, то си хак. Не го хва пошулка и ти да тъс. То си хак. Кой е? То си тук пред мен, дето за стена тук на гума, той е хакъл. Как ще дига така с пушилка? Абе, то си хак, бе. Оди... О, то сме изкара. Оди виждаш, че е хак. Аз снимай, сега ще скачам. И как се личи, че е хак? Виж на гумата. Там като... Айде, аз взимам другата количка. Не бе, човек, за малко ме наблюдай. И сега. Аре, искам да... Тук и ти ще скачам, наблюдай. И аз взех пежото. Аре, наблюдавай. Аре, аз тук само до трета ли мога? Тото и повече от трета не мой. Не знам, аз ще скоча. Джеронимо! Ела да не обърнеш колата, бе. Къде си? На единия край. На другия край. Не е там, дето пускай ми на другия край. Ой, как нямам диско пространство? Ето, че и...
Айде, ударя. О, yes. Е. Имах предвид да ме качи. Че яко. Искам да кажа, че снимам с програмата ми за снимане на клипи нещо се бъгна и снимам с някаква друга по-смотана бандикам, дето с моята програма само си обработвам клиповете, а пък с тази програма ги снимам. И много гадно, мога да снимам само по 10 минути и ще снимам на части. Ама само само на Life for Speed, иначе на другите игри мога да снимам с моята програма. Я ама блъсни бе. Мога да снимам с моята програма, обаче с на Life for Speed, ако снимам с програмата нещо, не знам, нещо... Абе да бе, нещо ма хакна. Сега ще обръщам този. Добре, Ти си обръщач. 3000. Абе, стига ме спами, че нямам дисково пространство. Аз имам. Да ти си, гледа го. Бе, този контрол, бе. Я да видя колко ще имам да снимам. До човек? Уф. Да. Оф, аре бе. Ма може да снимам още само 3 минути. Да, но се. Майко, въртя се като някой пумпал. Я, ама не блъскай на хубаво. Where are you? Right. Абе! Хи-хи. Добре, Го върна. направих с спейс. Мале, виж! Скри къде ми влязва гумата, бе, гледай. Я? Чакай, Абе! престоя. Абе, Нико, лекичко се докоснахме, пък как се блъснахме, спри се, бе. Виж, ама виж отзад. Да. Не съм видял. Видял. И гумата ми седи някаква изкривена. И гледай, аз не завивам, то завива. Че як дрифт се получава, тъй. Виж как дрифтя. Не, Само искам да ви кажа, че значи, не, в този епизод няма да ви кажа нищо. Другия ще ви обяснявам. Айде да не се забравя мисълта. Значи, искам да ви кажа, че играта не си струва да я купувате. Струва се да... Стига ми спаме. Струва си хора само да... не. Да се изтеглите от Замунда, да се регистрирате, да играете в сървъра и да играете демото, което демото е нещо като оригиналната. Няма смисъл. И пак играете мултиплеера. И в оригиналната, и в фалшивата. В демото. И тъй, че няма смисъл да я купувате. Каквото го има в демото, той го има и в оригинала. Аре, не можеш да настигнеш. искаш ли? Аре. Да, си. Каква задница имам? Да. Не знам за кого обичам да не си поправям колата. Стига, добре разбрах. Само да видя пак. Човек. Значи, още съвсем малко ми остава. И